Добър ден на всички. Благодаря ви, че приехте нашата покана да отразите на нашата пресконференция, която се случва точно една година след последната пресконференция. Вие спомняте събитията от 10 февруари миналата година, когато офисите, централния офис и Софийски корпоративен център на застрахователна компания Лефинс бяха внезапно и абсолютно неправомерно запечатани от разследващите органи, а сървърите на компанията, основният сървър, както и бекъп сървъра, бяха отнети без никакво правно основание, без да получим нито един документ, доказващ необходимостта от това действие. Компанията в продължение на две седмици беше запечатана. На 23 февруари миналата година ние дадахме пресконференция, на която повечето от вас присъстваха, когато нашите акционери и мениджмънта изрази абсолютното си недоумение и учудване от грубото погазване на българския, на европейския закон. Отнет беше също така и мейл сървъра, така че беше прекъсната комуникацията с нашите клиенти и контрагенти. На практика, това, което се случи, беше, че компанията остана без своето сърце. Информацията, която позволява ние да обслужваме нашите клиенти. Ясно каква беше целта на това действие. Целта беше компанията да спре да работи, да не може да обслужва своите над 700 000 клиенти, да престане да функционира и да бъде доведена до фалит. Тъй като никакво друго нормално обяснение няма, което да покаже необходимостта от подобни действия. Факт е, че ние изповядваме нашата философия, се казва активната сигурност. Проактивният подход е много важен за нас и ние бяхме създали Disaster Recovery Center, т.е. имахме информация, която беше предназначена да се използва при природни бедствия, но не и при такива грубо показване на закона. Това застраши нашите клиенти. Това беше едно абсолютно грубо показване на закона. Аз, ако обичате, бих искал да направя едно уточнение. Това, което господин Софиянски каза, то е много интересно ние да го развиеме съвсем малко, защото начина, по който се действаше спрямо нас, през последно време се превръща в една устойчива тенденция на работа на органите на Министерството на вътрешните работи. Какво имам предвид? Имам предвид следното. Претърсените и вземането се извършват без предварително разрешение от съдия. Мотивират се действията им като неотложни следствени действия. Неотложни следствени действия, без да се посочи престъплението, за което се извършват тези неотложни следствени действия. Точно такъв беше нашия пример. Нашия случай беше такъв. Без да се казва какво престъпление разследват органите и извършват претърсване и изземване. Сами разбирате, че не може да се извърши, да се извършат следствени действия без да не знаеш какво престъпление разследваш и какво търсиш крайна сметка, какъв е предмета на престъплението. Още повече, че по този начин се лишава и заподозреният от правото му доброволно да предаде предмета на престъпление. Всичко това е видно от протоколите, които са съставени и в тези протоколи има само един единствен мотив – изясняване на обективната истина. Но за какво – никой не казва. А посочването на номера на делото или преписката и престъплението са задължителни реквизити, които идват от аргумента на член 129 алинея 1 от НПК, където изрично и задължително трябва да бъдат посочени, за да могат да бъдат мотивирани съответните неотложни следствени действия. Също исках да ви добавя, след това незаконно съобразно запечатане, господин Софиянски каза неправомерно, аз бих казал незаконно съобразно, запечатане всички действия бяха незаконно съобразни, целият личен състав на застрахователна компания Лефинс беше принуден да работи в изключително тежки, стресови, нетипични условия, в постоянно полицейско присъствие, демонстративно полицейско присъствие. След като 14 дена бяха запечатани офисите
на корпоративния център и на централното управление на ЛЕФИНС, се наложи служителите да работят в коридорите, включително имаше изнесени бюра и навън на снега, само и само да не се спре обслужването на клиентите, защото за нас клиентите са най-важни. Това полицейско присъствие продължи в продължение на 2 месеца и се състоеше в следното. Пред тези офиси имаше по една полицейска кола, която стоеше денонощно с 2 до 3 униформени служители, които, забележете, проверяваха всеки, който влиза в офиса. Снемаха личните данни както на служители, така и на клиенти. Благодаря, господин Начев, но парадоксът е, че иззети бяха сървърите на ЛЕФИНС, при положение, че ние предложихме на разследващите органи в този момент да дойдат и да свалят информацията, както е по закон. Защо взимат хардуера? Биха могли да дойдат да си копират необходимата информация, ако има нещо, което да бъде установявано, да го установяват. Така или иначе, на 23 февруари ние дадахме пресконференция и буквално няколко часа след срещата с вас, нашите офиси бяха разпечатани с прокурорско разпореждане. Бяхме запечатани без всякакъв документ, такъв не сме получили и до ден днешен, но бяхме, забележете, разпечатани законно. На тази пресконференция акционерите изразиха убедеността си в безпристрастността на българската правораздавателна система, че обективната истина ще бъде достигната, че ще се установи, че това е било неправомерни действия. Аз ви благодаря за вашата активна позиция в този момент. Но нещата не се развиха така. Какво се случи след като бяхме разпечатани? Срещу нас беше активирана една мощна пропагандна машина. Единствената цел на която беше опита да се съсипе бизнеса и да се доведе компанията до фалит. Вероятно в услуга на конкуренцията. Бяхме разпънати на кръст от проверки от всички възможни институции, институциики, каквито дори не се сеща, че има в тази държава. Но най-интересният факт е, че първо това беше анонсирано в медиите, след което де-факто започваха проверките. Целта беше да се направи обществена нагласа, че има нещо нередно, включително да създаде в администрацията усещане, че там вече нещо се е случило. Примерите за това са много. Официални лица, министри, казваха от трибуна пред медиите, че е започната проверка, че са установени нарушения. А такива проверки все още не бяха започнали. Такъв беше случай, например, с данъчната проверка, която започна близо месец по-късно. От медиите, както ви казахме, научихме, че започнала данъчна проверка, която установила огромни нарушения. Данъчната проверка започна близо месец по-късно. Но освен нас, на данъчни проверки бяха подложени и наши контрагенти. Поради простия факт, че са били клиенти на ЛЕФИНС. Като са били така негласно убеждавани да помислят дали искат да бъдат повече клиенти на ЛЕФИНС, за да им продължат проблемите. Не по-малък фрапиращ е факта с проверката, която започна от Комисията за финансов надзор. Тя започна на 17.3, на 17 март. И интересният факт е, че тя и до ден днешен не е приключила. Дори вчера отново се обадиха в офиса, че идват наново на място на проверка. Ще ви дам едни интересни данни, които предполагам, че представляват интерес. За периода от 24.3 до 30 декември в дружеството са получени 479 писма по проверката, което може да сметнете, че по 2 на ден. Още по-интересен е факта, че обикновено писмата пристигат в края на деня с срок за отговор по тях еднодневен или тридневен. И най-обичаме, когато в петък в 5 часа дойдат около 6 писма с тридневен срок на отговор. Целта е ясна. Не е установяване на обективната истина, а тормоз. Тормоз на служителите, които са принудени да идват да работят събота и неделя, без почивен ден, само и само да се създава работа. Това е така наречения тормоз по устав.
Значи ние не имаме нищо против проверките. Най-интересното е, че всичките тези проверки не установиха никакви сериозни нарушения. Едва ли не ние открихме нов отдел, който да преснима и да създава хартия, която да бъде предоставена в Комисията за финансов надзор. А по-фрапантният пример е друг. В деня, в който компанията беше запечатана 10 февруари, входирахме в Комисията за финансов надзор писмо, с което ги уведомихме, че поради факта, че са отнети сървъра и бекъп сървъра на Lefins, компанията е възможно да забави предоставянето на изискуемата по закон информация. На нас не беше нужно време да възстановиме нормалната дейност на дружеството. След което ние изпаднахме в нарушение на кодекса, където имаме законовото изискване да предоставяме информация за сключените полици в 7-дневен срок по гражданска отговорност. И веднага следват глоби. Дори това вече за мен граничи с нещо повече от нормално отношение. Официално бяхме запитани от КФН, вярно ли е наистина, че са ни отнети серверите и да го докажем. И наистина ли на тях се е намирала информацията или ние се криеме някъде другаде? Не мислите ли, че това е безочие? Един държавен орган ти отнема незаконосъобразно серверите, лишавате от възможността да изпълняваш задълженията по закон, а друг държавен орган започва след което да те мачка и да ти налага глоба след глоба, защото не изпълняваш задълженията си. Общия размер на наложените санкции към дружеството е 3,5 млн. лв. За мен това са координирани действия, целящи единствено и само нарушаване на нормалната дейност на дружеството и поставянето му в неравностойно положение спрямо конкуренцията. Друг извод аз не мога да направя. Злоупотребата с власт, която се позволиха спрямо нас, има и още един фрапантен пример. Знаете, че Комисията за финансов надзор следи за изпълнението на задълженията на застрахователите по кодекса. На нас не беше предписано на кой да платиме и какво да платим. Включително по неимуществени претенции, където получател е физическо лице или пострадал или неговите роднините на починал, на нас не беше нареждано да плащаме по банкови сметки на адвокати. Имаме такива писма. Аз дори носа мога да ви покажа. Знаете много добре, че когато има правен спор, единственият орган, който може да даде задължително предписание, е съдът. КФН не беше единствения орган, нито данъчните. Инспекция по труда, столичен инспекторат, ХЕИ, ДВСК. Нямаше орган, който да не дойде да ни провери. И уверявам ви, ако имаше и най-малкото нарушение на закона, със сигурност нямаше да сме на тази маса в момента. Ще ви дам и още един пример. Спомнете си къде се намираше централния офис на Lefins. Централният офис на Lefins беше в ритуалната зала, където се намира на Красно село. Набързо беше спретнат търг, на който ние не бяхме допуснати и ни беше даден 14-дневен срок да напуснем. Представете ли си една компания с 700 000 клиенти, която трябва за 14 дена да си премести централно управление? Връзки, файлове, цялата тази бумащина, която съпътства нашата работа. Как се изнася за 14 дни? В положението беше вместо да ни извадят очите, ни списаха веждите, тъй като се несахме в много красива бизнес сграда, която всички сте видели. Може да си направите труда да отидете да видите тази сграда, която беше централно управление, как изглежда в момента. Тя пустее. За 14 години, от които бяхме там, сме вложили стотици хиляди левове. Разбира се, безвъзмездно. Поддържали сме я, социална политика сме правили, културни дейности. Това нещо в момента пустее. Как ли ще изглежда след една година? И кой ще носи отговорност, че парите, които плащахме, не влизат в общината? КФН е органа, който трябва да ни надзирава. Така е. Но
още по-лошо се случи. Призива да фалираме Лефинс беше поет от ДАНС. Българското контрразузнаване, целта на което е да защитава националната сигурност, се впрегна да предприема действия с цел фалит на Лефинс. Аз не мога да си помисля какви са тия хора, камикадзата ли са, които не могат да се сетят, че е третата по големина компания в България. 2009 година, вие знаете, че ние бяхме трета по големина компания в България. Веднага след Дези и Булстрат. Като нашата цел беше да се бориме и за по-призово място. Трендът на развитие беше такъв, че дори очаквахме да имаме по-предна класация в 2010 година. И ти да тръгнеш да фалираш тази компания с такива клиенти. Това означава заплаха за финансовата сигурност на държавата. Разклащане на финансовата система с тези 700 000 клиенти. Кой ще понесе отговорност за това нещо? Не бих искал да мисля какви средства на данъкоплатците са били изразходвани, може би вие трябва да попитате, за неправомерни действия. Само ще ви дам някои примера. Правени са проверки на лица, които са застраховани. Убеждавани са да не се застраховат в Лефинс. Лица, към които сме насрочвали регресни претенции, са били убеждавани да свидетелстват, че са били изнудвани от Лефинс. Нещо, което няма как да се случи, тъй като ние дори не се срещаме с тях. Има законови процедури, всичко минава през съответния правен ред. Хора, които са смеканили на работа. Един от тях ще трябваше да бъде част от висшия менеджмент. Е бил убеден да не започне работа в Лефинс, тъй като няма да има добро бъдеще. Интересно е по какъв начин са стигнали разговорите, които са били по телефона, разбира се, до службите, така че да притискат тези лица.